Гледа ми си казвам, ти си моя мъж, ти си моя стил, ти си моя хъс. Погледите ни се усеща, нали, че минава ток, да. Имам туп-туп-туп, пордия, усът мани-мани, гудо. Когато една жена иска нещо, веднага ще го направи. Но когато обича мъжа си, ще си каже: не, аз обичам мъжа ми, няма да направя нищо. Но когато човек го мисли, дори да го каже, си казва: ей, човече, аз мога да мисля всичко, мога да правя всичко, но обичам мъжа си. Но в крайна сметка мога да ви кажа, че жена ми безкрайно държи за мене, както и аз за нея, макар и да сме лоши в някои дни, но все пак се обичаме.